всеки един от вас сега в този момент да се помоли на Господ за нещата, които е искал през годините, за нещата, които вече ги има и за това, което предстои Господ да направи в живота му. Вярвайте, защото Господ е близо. Виждам моите деца сега как лутат се, сами в света забравиха за своя баща. Всеки ден протягате ръка, покорява се на чуж баща, наранявате моята душа. Виждам моите деца сега как лутат се, сами в света забравиха за своя баща. Всеки ден протягате ръка, покоряват се на чуж баща, наранявате моята душа.